Аз ще го взема, аз ще го взема. А, остави. Убийте го този зелен, ако може. Оп. Готово. Така, какво става, момчета? Още един кил. Аз ти Фокс, брат, сега защо го направи? Нямам думи, брат! Чакай, какво? Един път ще получа хубава кола! Нямам думи, брат! Аз с тази кола мога да направя някого убийства, защото е добра. Кукет. Да. Офендер. Нищо не мога да правиш. Ей, аз съм с кукет. Ето, дайте всички да си имаме. Аз си тръгвам. Василе, чуй. Не мен, обвинявай мен. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Хората, които все още не са разбрали, вече имаме пуснат коледният мърч дроп, като до края на тази седмица ще бъдат добавени още 2 или 3 готини артикула, така че може да изчакате, но все пак линк към него ще откриете долу в описанието и може да ги разгледате. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. От кой отбор си, Монсърем? Жълт. Ох. Оп. Аз съм червен. Така. Аз съм синичък. Разменили сме си цветовете. А, туризм. Но, Раптор. Това не е добро, нали? А, фокус, взел здравей. Турист, но този бе... Не, старото туризм. Раптор е много зле, нали? О, нашия... Не, Фокс, не е зле. Вот, оцелях с... На магия. Този пич с формула... Леле, един е с партибус. Леле! Той е левта! Изблъска го и левта, пича! Леле, само бокуци получавам. Оле! Само бокуци получавам. Аз ехе бати трактора, разбираш ли? Този е със северан. 400 тона... Нема лошо. Се опитам да помогна на нашия с... Опа. Кой от всички трактори? Аз съм с супер леко нещо и трябва да се... Сменя веднага. Айде, дай нещо хубаво. Гаунтлет. 500 животно, казвам. Пич, спри да ми даваш... Като видиш Rolls Royce се сещаш за това. Вой, той е жълтия е господ. Монстър умря. Не е жив. А, уби някой. О, какво направихме с зеления? Аз нямам думи. Знаеш какво, ела тука. Не ме би, не ме бутай. Мотор, браво. Не ме би. Знаеш я го убихме. Не ме би. Ние сме 8 сини и 7 жълти. Направих най-великия сейф някога. А, Фокс с нещо тука, Windsor Chimay. Леле, монстър не мога да игра, брат. Браво нашите. Монстър е тия, акшли видя ли какво стана? Чакам трансформ. Гледах назад. Аз не съм направих най-великия сейф в историята на сейфовете. Човек, мотори, бъгита, хелфайер. Чай го намаля точно, шалел. Аз получавам само букуци. А тебе? Не! Добре, червения... Умря. Аз като снимам мини игри... А чакай, ти си живе. Я гледай какво получих. Този бях единствено жив. Сега като взема репер. Не! Вие сте буквално два отбора останали само. Другите нищо не направихме. На мене ми трябва някой жълтичък. Е, даде, аз съм жълт. А, what? Докато умрях. А, ти какво трябва да кажеш? Ела. Чакай, отсил да умре. Ама този ще ме блъсне реално. Е, много той бързо. Да, бати нещото. Е, да, това е стокей, да. Но, като ме блъскат страничко... Това е майката на всичко тежко. Ела, тука, бе! Майката на всичко тежко би било булдозера. Давай. Не, майката на всичко тежко, най-тежкото в цялата игра по принцип е оня самосвалът. Да, самосвалът. Оп, готово. Мъртъв. Но ако искаш нещо, което се пада по-често... Леле, виж какво сме, човек! А либератора може да те преебе много тежко. Дали? Леле! О! Това се задържа, той падна! Айде, расте! Let's go! Един жълт остана. Еми, GG, печелим. Мале. Брейкденс, нали? Аз го чакам долу. А, леле! А, той падна. Ако не умре, аз не мога да се... Да, буса го смазвам. Оня падна и... GG! Easy! Say with me! Ванички! Кокаина! Do you speak English? Единственото нещо, което ти е позволено да ползваш за друсане е пудра захар. Дора! Масек, повтарай с мен! Кокаина! Къде е шадолинката кекса? Три пъти! Стигаме факшън донг, бе! Това не е донг, това е да обикаме факшън. Не, напротив, донг е. Аз ще ти кесне колелото, какво си мислиш?
Остави ми понелото, извънземното. Аз си ги взех и двете ги убих. Абе, те да се качваме нагоре. А, аз искам трансформ преди това, стой. 9F, добре ли? 9F, добре ли? Добре. Така. Славам вам, брат! Айде, айде, тръгвам. Ще ти помогна. Тръгвам. Леле, наши, къде отиде? Ще сменя степ. Стой! Аз си купак. Купирам те отзад. Давай, давай, избихме всички на този етаж. Давайте нагоре. Знаете ли какво? Чистим етажите. Айде, перфектно. Ама тези зелените падат на нашия етаж. Ще ги накараме с нас да повтарят какво е кока и на... Трансформ. О, добре, F1, ама това е, това е леко, това е леко. Това е лекичко. Трябва, има зелен зад вас, да знаете. Стромберг, Стромберг. Вас, убих го! Има зелен зад вас, ти ще ви убия. Ти си... Що го уби? Васе, Васе, ще го убия. Пау! Давай, давай, Фокс! Давай, давай! Чакай, чакай, чакай бе, чакай бе, пич! Добре, чакай, има и мотор за тебе. Изкочи. Леле, АПЦ! АПЦ, брат! Това още ме? Не го удрей. АПЦ-то не го пипаш. Ами, ако го правим? Ето, тук трябва да убием. Те го убиха, те убиха АПЦ-то почти. Блъснах. Виж го това. Този, умря? R34. Фокс, мен ни го това говедо голямо, бе. Е, това е хубаво. Как ще го правим? Дай, Фокс, дай, Фокс! Точно, това е монстър. Виж какво става, виж какво става, гледаш какво ще стане всеки момент. Васе, има някой... Стой, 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 стой. О, единственото, което му убива АПЦ. Миниван, човек. Не напада АПЦ. Миниван ми даде. Фокс нуждае се от смяна срещу АПЦ-то, няма как да стане. Не, ще го убия. Гледаш ли? Не можеш. Гледаш, че е прост Фокса. Пау! Гледаш ли, монстре? Гледаш ли? Гледаш ли? Какво прави тебе, пичове? Гледам, че той те премаза просто. Фокс, чакай, спри, спри, спри на бърде. Леле! Браво, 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 убихте го, браво, убихте го. Хаш? Фокс, задръж хаш. Вижте се такова, така да се проветри. Че миришеш? Какво ми каза? Миришеш? А, така, малко да тук хората да караш тази кола. Ела да видиш как е улучил. Има дюнче, има дюнче, има дюнче, което идва, пресрещете го. Къде? Пинакъл. На обратно. А, на обратно. Брат, защо получавам такива бокуци, бе? Аз идвам! И умря. Браво, Фокс. Много се той ме... Той... Мъкни. О, не, аз умирам. Направи един чапардъс в газа. Аз умирам. Зави, зави, зави. Не мога! Хватеш оранжевото спок. Да, не, да. Те останаха едно едно в... едно в... Пич, как сейвнах! Как сейвнах! Леле, майко! Две в две сме. Бързо трансформи нагоре. Дано ми даде решил годно. Юно се самоуби почти. А, другите... нашия се бие с другия, да знаеш. JB, човек! Едно в едно спорат. Васе, бързо към горния етаж. Бързо, катери, катери, трябва. Пътувам, пътувам, но имам лоши коли. Брат, едно в едно. Брат си едно. А, добре. Наши спечели. Две в едно. Браво, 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 браво. Трансформ, чакай. Другият е дюм, да знаеш. Знам! Васе, сега ще даде велосипед. Аааа, отрънта на глок, брат. Виж, поне имаш отпреден щит. Какъв щит? Вау. Мини щит. И двамата сте полицай. А, дай под него. Оп! Айде! Не можеш да се върнеш, приятел! Лека! Аз го убих даже! Виждаш разликата. Удри! Не може да се пребе толкова. Това спас дразненето. О, ле Порше ми дадоха. Полицейски Порше са добре ли? Аз съм с Хотринг. Всичко сменяме. Да, ли сменяме, защо? Имавай само, че е хлъзгаво, някой вече си изтресен. Полицейското Порше не е ли добро? Не. Ако не си с револтър тук. Rapid GT. Нека има, мене ми дава... Аха, мене ми даде тройно по-лошо. Е, помощ, PGI, помощ, помощ, преседват ме се... до смърт. О, о, аре умри. Моля ви, къде сте, помогнете. Помогнете. Леле, убих един. Помогнете. Леле, аз нямам. Май, да, убих един. И двамата умряхме. Да, този умря. Къде сте и двамата? И този умря. Мале, мале, тежка смърт за всички. Смяна. Оле, какво е това, бе? Някакъв джип от 80-те. Добре, аз ще се засиля и се надявам да не се ударя с някой челно. Леле! На това пич какво му направих? Мъртъв си. Убих го! Оп! Мъртъв си. Тук се разминах, що? Сега ще разбереш. Смяна и си класик, леле! Поне си маневра. Мхм. Но съм и доста лек. Маневрен и си напредно. Е, това беше грешка. Не е грешка, исках да дойда тук. Малко да се запазя. И да се трансформирам на спокойствие. Чо не зави тогава? Чакай, моля ти се. Стига, бе, пич! Виж, поне хубава, скъпа класическа кола. Нали?
А къде е Фокса? Чакам някой да дойде. Фокс, той не къде дрънка, си? Така че е мъртъв. Не, аз съм мъртъв. А, Рипер. Аз умрях, защото никой. Ама това съм единствения от нашия отбор. Леле. Ми да, а даде мя ТВ, аз на скока като скачах, не можа да го скоча и умрях. Хаунт ли е? Става до някъде. Аз ще отивам да се бия. Ама според мен първата кола не трябва да се сменя. Да, да. Пич. Голяма грешка. Я да видим. Айде сега отивай, зави тук и ги начукай. Зави наляво. Това ще направя. Уби, ако не убиеш поне два, не ставаш. Давай, мятай се. Мятай се с тях. Васе, ако, ако не оцелеш то рунд, идваш с нас, клятор. Аре бе, пич. Айде бе! Пусни буст малко де. Леле. Пуснах, ама... То ще ми направи рампа, не? Май ще умреш. Ще направи, когато най-малко очакваш. Аз съм на килстрик. Има кригер с мен. А, кригер умря. Абе, Васе, това ще ли имаш шанс да оцеле? Имам. Ще сменя обаче. Доминатор, ага. SAP. Този жълтия... What? LG, добре, добре, LG. Добре, добре, засилвам се, засилвам се, засилвам се. Искам да ги ударя отзад. Леле, прескочих го. Сега той ще ме удари отзад. Той е с по-стабилна кола, той е с LG. Voltic. Имам буст. За... А не, нямам буст. Нямаш буст. Това не е... Електрическо съм. Аз сменя така, че да гледам някой специфичен. Сейдж. Добре, аз не знам какъв шанс имам с това нещо, защото е много леко. Но ще се опитам едно в едно в едно в две. Ето то жълтя. Запраскай го. Така, добре, в едно. Всички сме в едно. Няма, няма, няма. Rapid GT. Аз съм с електрическо. И двамата те горят тебе. И какво като си с електрическо? Аз ще ускоря по-бързо, той няма да успее, гледай са. Ай, Rapid GT. Не знаеш ли, че ускорява много добре? А! Ей, човек! Опитах се! Еми, май да ще да направиш е да се буташ с него, докато... Няма да те ускоря се... да еднакво с те. Май идваш на Азис, не че нещо. А, не. Не си с BMX сега, нали? Не. Ма то, аз не се... Аз не паднах. То просто ме уби. Бях буквално 40 градуса въгъл, което е напълно нормално за Брехтекс. Давай бързо, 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 защото времето е твърде малко, човек. Дори не знам къде си. Еми ей, сега ще взема кола. Мале, мале, кола, мале, взех кола, мале, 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 мале. Дрифт Йосемити, нямам думи. Мъртъв съм. Набиха ми го отзад на турната. Еми сега и на мене ще ми го набие. Кой ми го наби? Оле, червените. Къде си, моля те, помощ. Еми, бия се, човек. На майната съм. Васе, изчакай там, трябва да ми помогнеш. Изчакай, спри, не, не карай повече. Опитах се да убия един. Леле, трансформирам се, къде си? За тебе, идвам. А, с мега, мега добра класа, мега добра класа. Какво караш? Аз това е най-доброто за, най-доброто за офроуда. Така, давай да ги шибаме, ла горе. Добре. Маги! Горе ли си? Добре, иди. За да спаса наша умрях. Защо бе, пич? Еми, защото пича застана пред мен и нямаше къде да отида. Трябваше или да го убия, проблем, или да умра. Проблем, проблем, много са... Леле, аз тук има трансформ, обаче. Къде има рипер? Къде има рипер? Напред. Също няма нито един. Ох, този мап е много гаден. Пате, кучето му добра кола, защото нашия трябваше да спре така. Въй... Добре, тоя пича гази го, гръмна. Гази го, гази го, гази го, не е нужно да се възмиш. Давай! Той е по-лесен. Оба. Добре, мъртъв. Умря ли? Да. Оня ще се поправи. Еми да се поправи, аз не виждам рипер. На пред тя пак ще го вземе. От другата страна сигурно ще се пусне същия, така че отивай там. Ами надявам се, само че това не е чак толкова тежко, колкото си мислех. Наш, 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 наш. Нашия има нужда от... Той го взе. Пак ти пустиняка. Катери, катери, катери. Човек,
Не е чак толкова тежко. Няма на къде да мина. Ако те ударят сега, ще е много фатално. Да, знам. Оп, добре, прецаках го. Виждам рипер, който е точно долу. Идеално. Не! Червен! О, да. Човек, аз съм сам обаче. Е, да. На здраве. Този го убих или не? Само ти вкара демидж. What? Много лошо. И почвам да бегам. Аз трябва да се защитавам, докато не се поправя. Колкото и да бягаш, нищо няма да стане. Ама те са четирима! Хайде, давай. Какво? На къде? Няма репер! Тях, наляво, наляво, наляво в тях, наляво не. В тях, наляво. Поправка! Поправка! Ама че си нагъл. Не те ли е сра? Защо си тръгна? Надявам се тук да дойде. О! Тя е по принцип май на централния път. Не, и тук има. А ето! Не, не пипай! Прав. Не пипай! Това беше брутално. Айде де! Ти си прецакан. От всяка има да. Рипер. Има рипер, ме много далеч. Има и изпушване на колата, давай. Ето трябва да го удариш преди да влезеш. Оле, вой! А това дупка било! Дупка? И аз не знаех. Бях прецакан. Еми хора, надявам се дупката да ви е хареса. Както монстъра каза, надявам се тази дупка накрая да ви е харесала, защото до тук приключваме. Ако епизода ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.